Разбира се, настроението на ниво в отбора. Ние вече повечето футболисти сме 2-3 години заедно, повече от приятелчета сме. Всички, когато сме навънка, изземи кучета, котки, жени, деца, всички сме навънка, като едно семейство сме голямо. И може би това е предпоставка за едно добро възстановяване, разтоварване, да не мислим за футбола извън терена. И ни се получава за сега доста добре.